Здравейте хора и добре дошли в новия епизод на SSG. Не съм снимал от бая време, обаче реших да направя един епизод. И също така искам да благодаря на моя едитър, благодарение на него видеото се доставя до вас. Така че благодаря на моя едитър Kokosa.bg, който има TikTok и YouTube канал. Даже скоро ще има таен проект, влог от някъде. Така че последвайте го. И време е да започнем с играта. Направил съм специално нов профил, специално за TikTok и YouTube каналите ми. Така че нека да започваме. Подсъках няколко игри. Пау. Обаче още съм срещу бот, защото е чисто нов акаунт. Така че ой! Айде бе! Как ще умра от ботки, бе? Ми добре, умрях от ботки. Как ще умра от ботки, човек? Цъкам play again и да започваме този път. Сигурно първата игра просто не е била на късмет. Аз не целувам дори честът. Скоро мисля да направя и аз видео на една друга игра, която мисля, че ще се развие доста добре това видео и така. Ще отделя точна дата и ще публикувам, нали, самото видео и снимка в TikTok и в YouTube, за да разберете каква ще бъде играта и какъв ще бъде проект. Сигурно тези в TikTok ще разберат първи, така че последвайте ме в TikTok. Okay. Изключи го. Ох, ама това си има бая HP. Добре. Айде. Първата игра, за разлика... Да, първата игра, която бия за разлика от първата игра, която загубих. Така. 400. Пау. Нека видим. Нека да отворим звездата. Нека да видим какво има. Реар. Нищо. Поне даде нещо. Така, рандом. Още една звезда, която не се пада нищо. Опа, аз тук имам още едно нещо да вземем. Да започваме с другата игра. Надяваме се да победя. Така. Дай му. Не видях, че има друго шелтейче. Аз съм гледал много. Какви са героите? Просто не видях да има шели. Много хора се крие в храста, има кемпер. И кемпер някои други. А има шели, бе. Ах, ама как ме... Окей. Идваме тук. Те ли те виждали, но?